Коя стена? Коя стена? Около прозорците, като правят къртица. Никой не пази. Всеки се прави на него, гледа да му е интересно. Казваш за една година се накърти, а стенописите и иконите не са мръднали, викаш, от 1833 година. Виден си художник. Не. Зрението ни е малко, те се баби и дядо. Това нещо е направо тъдни селени. Има възрастни 100 годишни, скоро погребахме 100 годишна жена. Сега има над 90 години, 94 И Свети Димитър на... Ама млади хора нямаме. без кон. Колкото има, избяга на града и никой не се връща тук. Няма работа. Като погледнеш, всеки където се е фанал и то пенсионери не го напущат. Стоят пред младите, гледат и заминават. Хубаво селото ни е, хубаво чист въздух, води има много, изворни от скалите. За чешмите да не прикажем, тя не е хубаво, защото е от реката. Хотелите не взеха хубавата вода, нито и не от нея. Ама иначе има Смилинка, Коловска, Букурка, Здрав Костен, Суходялата, Йоргова чешма. Има много такива, които се наливали вода. И най-вече чистия въздух. Това са го направили едни селени. Интересно е, че това не е никакъв стил, нито ионийски, нито дорийски. Страшна красота. И черенски стил колона. Антон, на времето свещеникът е качвал горе и е пел. А зад плаче на владиката стола. Имаме много хотели и къщи за гости. 16 къщи има за гости и 3 хотела. За толкова хора нямаме. Смени се, че викаме, то се пада по една къща на една вила за гости на къщите тук. Като нямаме по двама дета. Къде е една баба, къде е един дядо и тъй. Цели семейства тук там ще видиш, няма млади. Тук имаме икона. Пак на Христос. Исус Христос. Невероятна живопис, невероятна. Зависи кой художник как рисува. Икони винаги най-различно са нарисувани. Има ли имената на някъде написани на тези художници? Няма. Поне аз не виждам. Това са старите икони. Сега, нали виждате как ги